Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мене, Юрий, и нашата рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, днес предаването ще го разделя на много бърза част, която ще обясня какво се е случило на фронта. То не, че има кой знае колко много за обясняване, но няма как да пренебрегна тези от вас, които гледате картата. И другото в част от предаването просто ще сложа в едно предаване срещата ми с матч, така че всички, които искате да го гледате, да може да го гледате и в моят канал. В общи линии това ще бъде днеска предаването. За повече интересни неща утре ще оставим за световните новини и по това другите неща, които са свързани извън събитията. Така че, тъй като преди малко се прибрах, не можахме да сколасваме и така нататък, и така нататък. И така, нека обаче да преминем набързо по картата на военните действия. Това, което можем да кажем с днескашна дата, е, че руснаците отвориха голям фронт горе около Северск. Северск и в момента на украинската армия ще им се наложи да прави някакви маневри и ще ги обсъдим след малко с вас. Иначе, около Кринки ситуацията за ВСУ става все така тежка е. Ситуацията за ВСУ, тъй като руските формирования натискат и бързат да си вземат част от територията, възможно най-бързо. Това, което можем да кажем с днескашната дата е, че в момента от тук свиват, момент само да вземем по-малките чертежи, от тук се свива фронтовата линия, от тук се свива фронтовата линия и реално погледнато, ако трябва да сме реалисти, в момента плаца, който държат украинците, е много по-малък, нещо от този вид е в момента, ето така, нещо такова държат украинските формирования, всичко друго е върнато под контрола на руските части. Това, което обаче направиха украинците, е, че докараха от другата страна по-спешно са докарали допълнително артилерия, знаете, големите залови, които им се нанесоха, и допълнителни ПВО войски, с които да могат да атакуват самолети. Съответно, днеска отново са загубили един Ирис-Т ПВО система, която редовно ги унищожават с лансети. Така че утре най-вероятно ще си ви покажа и кадрите от попадението именно на този лансет. Като цяло в момента върви доста сериозна атака. Руснаците не успяха да го зачистят този плац. Отказаха се, тъй като в момента, нали, казахме, артилерията отработила днес през деня. Но това не означава, че атаките ще се спрят. В момента се работи с руска артилерия по тази зона. По-интересното е, че украинците са докарали и доста хора с дронове, тъй като са появили страшно много дронове в този район. Това показва, че украинците, медийната част от Кринки, искат да продължат да го държат, което от друга страна за руските формирования, ако имат разумна политика, е добре, тъй като ще продължават украинците безмислено да изпращат войници от тази страна на брега и те да бъдат от умиротворяване. По другите направления, тук няма кой знае колко да говорим, ще се качим малко по-нагоре, директно днеска на Авдиевка. На Авдиевка в тук, знаете, течат атаки в момента. Тук е взета, аз не съм го поправил на картата, но е взета един много малък квартал от самото населено място. Ето тук е взет един кварталец и все пак и това беше взето. В общи линии една такава полоса, а иначе като цяло руските формирования вече захождат от тук отгоре. Тоест, ако трябва да направим картата, трябва, ще промена, аз утре може би ще промена по начин, по който съответства, а именно, ето това трябва да е под руски контрол. Ето така, трябва да е под руски контрол. Тоест, видимо е вече, че се тук броени дни остават на контрола, който украинските формирования имат в тази част и най-вероятно ще им се наложи да излезат и да си изкарат частите от този котел, който се оформя. И най-вероятно тук някъде ще започнат да създават, той има създадена, ето тук има създадена линия, отбранителна линия, така че ще се наложи на украинците да се приберат
в нея. Ето тук също се вижда един малък укреп район, който имат под контрол украинските формирования. Така че тук имат други укреп райони в тази част. Тук има още един укреп район, който в момента работят руските формирования да го зачистят. Така че като цяло и тези лесопулси са под техен контрол, които ще им позволят също така да задържат фронтовата линия в населения пункт. Така че като цяло има още доста работа от страна на руските формирования в този населен пункт. Така че очакваме развитие. Иначе от тук новината, която днеска ни сюрпризираха, е, че руските формирования се придвижват в района на Скотовата ли е, не го знам къде му е точно ударението. Това, което се казва, е, че са успяли днеска да пробият отбраната, която от 2014 година, и в момента взимат тази част от района, като се говори за не кой знае колко съществен пробива, но по-важното е, че в момента тече пробив на район, който от 2014 година не е бил взет. Така че, ако този плац започне да се осъществява, наистина това е изключително тежък укреп район. Ето тук, украински укреп район. Наистина, изключително тежък укреп район е, но за руските формирования, ако успеят да направят този плац, това означава, че с лека по лека ще започнат да притискат и този укреп район. Отдолу покри линията, отдолу покри всичко това нещо, съвсем скоро можем да го видим, че започва да преминава под руски контрол. Така че това е от южния фланг на Авдиевка с днескашна дата. Също така днеска се говори и за, знаете, от няколко дни течат тук оперативни дейности. Сегото говори за това, че руските формирования в момента започват да влизат в гората и да я зачистват. Така че нищо чудно пък тук да видим съвсем скоро, да кажем, нали, аз го чертая оптимистично, едно такова придвижване на фронтовата линия, което напълно ще, как да кажа, ще отцепи всякакъв излъз повече да може да се върне. Извинявам се много. Индустриалната зона просто ще я блокира тотално. Така че очакваме да виждаме апдейтите на новините в скорошните дни. И отиваме на направлението, което от вчера доста разбуди духовете. Първо, поправих тук картата, така както и е. В момента, виждате, руснаците взеха тези части от гората и в момента продължават зачистване ето на тези лесопулси. Сега, много е специфично тук, сега ще ви покажа няколко интересни неща. Вижте какво се вижда, това е било преди. Ето тук има място, къде се е крила, примерно бронирана машина. Ето тук къде са правили заходове, заходи, виждате укрития, може да се представите в тези лесополоси колко добри укрития има. Ето тук още едно място, където се е криела такъв тип бойна машина. Това е петно, през което е стрелял, може и Хаймърс да е стрелял от тук, от това петно. Така че в общи линии това, което можем да видим, ето тук още един такъв тип реактивна система за залп огън е стреляла. Така че украинците активно са използвали тази горичка, тази гора тук, като укритие, и аз само мога да предполагам тук в тази гора колко големи, какъв голям укреп район е. Така че на пръв поглед е гора, но реално погледнато си доста укреп район. Ето и тук може да се види примерно за какво става въпрос, следите от работата на реактивните системи. Ето ги, къде са влизали, къде са излизали. Така че много е важно всичко това нещо, ние го гледаме на картата, но е много важно всяка една такава малка гора, т.е. такава гора да бъде взимана възможно най-бързо. Така че успешни атаки на руската страна можем да завършим тук около Клищиевка. Продължаваме нагоре по фронтовата линия и стигаме до Веселе. Веселе, това, което трябва да кажем, е, че украинската страна от своя страна се закрепи тук горе за Баира. По Баира, условно ще го начертая, след малко ще влезем. Значи на тези рубежи, т.е.
Украинците, след като напуснаха селото, се закрепиха ето тук, тъй като селото е долу в Ниското. Руснаците в момента правят штурм, но украинските формирования се закрепват ето по тази част на Байра. Няма да го дадат толкова лесно. Руснаците в момента обаче правят следното нещо. Не штурмуват през тази страна. Първо, разшириха си достатъчно плаца. И в момента штурмуват от тук, т.е. това, което сме си го казали, по високите части. Качили се са вече и си тръгват нагоре по високите части да си върват и да си пробиват. Сега ето за какво става въпрос, за да няма неразбрали. Самото село, и вижте сега, самото село, гледайте за какво става въпрос, бомби, бомби, укреп район точно над самото село. Ето го виждате. Отдолу и тук в момента украинските формирования са се закупчили тук. Тук гледайте на другия БР, други два малки укреп района. Виждате ли ги? Ясно се виждат. Ето ги да ги взимаме, за да ги показваме. Ето тук един укреп район, тук другия укреп район, който от украинска страна на самото село отгоре. Тук е другия укреп район, който е в Веселе, където със сигурност украинските формирования ще се скрият. Ще дадат отпор на руските формирования. Ето тук има още укреп райони. Не знам дали се виждат хубаво. Ето ги укреп районите. Така че за руснаците остава ето този остава ето този обиколен път, по който те трябва да преминат. В момента разчистват и си правят и се качват по него. Иначе тук е пълно с укреп райони, малки са, не са големи, тежки укреп райони, но всичко това е създадено с една единствена цел. Именно, ето сега тук, вижте колко е голям този укреп район. Тук гледахме малките укреп райони, сега тук гледайте за колко голям укреп район е в реално. Ето тук едно, две, този къв е голям и тук три. Всичко това е с една единствена цел да спират атаките на руснаците, които идват от ниската част. Не са правени сега. Ето ви тук още укреп райони, които се виждат. Погледнете, ето укреп район, укреп район, укреп район вътре в лесополосата. Укреп район още има. Като цяло, доста добре си го направили украинците укреп районите. Може би тук има някакъв укреп район или аз не го виждам, но със сигурност в тази гора ще има скрити подразделения. Ето тук, ето къде са го изкопали укреп района, като казвам, че ще има със сигурност, няма да са останали нескрити. Ето къде са се окопали още в тази лесополоса. В общи линии това, което можем да видим е, гледайте, сега ще ви ги покажа, за да си направите сметка. Ето ги ините двата малки укреп района. Тук са този другия голям укреп район. Това е гората като укреп район. Фащам я цялата. След това имахме ето тук горе на този БР. И след това мисля, че беше тук другия укреп район. И може би тук някъде между тях също ще има укреп район. Аз вече ги изгубих. Но като цяло виждате колко много укреп райони има тук. Нищо чудно и тук. Не съм гледал ето тук. Това също ми приличат на малки укреп райони. Така че това, което имат за целта руските формирования. Да, ето ги укреп районите, където ги служихме. Това, което имат за цел руските формирования, са именно това нещо тук да атакуват и да си вземат част от тези баири. Сега, интересното в случая какво е, ако погледнем малко по-глобално, украинците имат относително силни позиции, ето в тази част, т.е. позиции, които атакуват в Бахмут-Клещиевка, където държат армия, и тук в гората, където държат Лиман. Сега, за да не рухне, и ето тук държат подразделение, за да не рухне обаче това място, на украинците ще се наложи или от тук да правят прегрупиране, или от тук да правят прегрупиране. Аз не знам сега какво ще предпочитат, защото тук натискът си продължава и ако тръгнат да изнасят от тук армия или от Степнове, това означава фронта да тръгне да се движи. Така че, тук някъде украинското командване трябва да вземе решение откъде да вземе да пригрупира малки части, които, само да сложа руската атака, малки части, които да успяват да блокират
руснаците да не могат да атакуват. Сега, може да изкарат от тук, да кажем, примерно 20-30-40 човека. Може да изкарат от тук още 20-30. Може да докарат някакви групи от някакви други. Но като цяло, украинците трябва да вземат решение. Защото тук тръгнали да пада Северск е изключително под голяма заплаха. Тръгнат ли да се движат руснаците тук, в един момент просто ще се събудят с доста голяма площ, която да се взели руснаците под контрол. Другото нещо, което се случва днеска, е тук горе, Котляровка, Киселивка, руските формирования правят опити за обхождаща атака и в момента натиска е в тази посока, която има за цел да унищожи и малкото възможност, която украинците са отдали ето на този път. Този път той не играе кой знае колко важна роля, но като цяло, защото влиза вътре в руските формирования, в руска територия, но все още по него се върши някакъв тип снабдяване на тези населени места. Да, не че няма път, примерно да кажем от тук и така нататък, така нататък. Но въпросът е, че руските формирования със сигурност ще се опитат възможно по-бързо да успеят да пресекат този път и да го прекъснат. Защо? Ясно е защо. Защото после целият този плац ще могат да се опитат да си го вземат. Не е голям, но си става. Също така, ето тук отгоре, също се водят в момента военни действия. Като цяло това, което се опитват руснаците да направят е Котляровка и Киселивка да ги вземат под руски контрол, тъй като дават наистина доста добри перспективи по това направление. Ще очаквам с нетърпение и какво ще се случва тук като цяло. Иначе, ето за тук става въпрос, Новоселевски. За Новоселевски, това е Кузьмивка от другата страна. Също така руснаците тук искат да атакуват. Тук целта е да се хванат Берестевое. Ето го, Берестевое от тази страна. Не е толкова важен стратегически пункт за украинците, но е важен от руска страна, точно заради това нещо, за да разруши пътя на снабдяване по цялата тази линия, която върви тук покрай линията. Не, че няма други пътища, пак казвам, които са тук покрай реката, но като цяло, ако руснаците успеят да атакуват Берестево и да го вземат, виждате, че следващия населен пункт е директно на Осколската река. Така че това е целта за сега на руското командване. Натиск по цялото това направление и опит за взимане на част от територията, която да им позволи на руснаците да тръгнат да атакуват. Просто Берестево е населено място в нищото. Ето го, вижте го. Няма кой да го пази. По принцип, отдолу, ако погледнем, аз съм ви е чертал преди, ако погледнем, ето я, да кажем, примерно защитната линия на украинците тук, можем да кажем, че ето така са Лесополосите и реката. И Берестевое, в момента го слагаме и ето го от тук. Сега, ако руските формирования, ето това е защитната линия в този плац. Така, ако руснаците пробият тук на Берестевое и го вземат, т.е. атака, с тази атака взимат Берестевое, вече става руско. Вижте, няма повече кой като населен пункт, няма кой да им пречи. Следващите населени пунктове, вижте за какво става въпрос. Ето, трябва да се пригънат ето по този начин украинските формирования. Тоест, руснаците имат възможност цялото това нещо да го направят. Да, рисковано е. Но ако го правят бавно и методично, бавно и методично, бавно и методично, то в един момент тук спокойно ще могат да направят примерно, взимат тази част от фронта, блокират формирования, от тук влизат, от тук атакуват и в един момент пада и това населено място и си отварят фронт. И после продължават си на следващото. Така че тук ще е изключително интересно как ще процедират руския генералитет, дано да имат достатъчно сила. Но като цяло аз очаквам в пролета да тръгнат няколко атаки. Да видим дали ще познаем. В общи линии това е, което можех да споделя с вас с картата. Сега не забравяйте, скъпи приятели, да гласувате
да харесвате, да се абонирате, да натискате камбанката и да разпространявате видеоклипа. А сега ще сложа записа, ще продължи в предаването, ще продължи записа ми от гостуването днеска в седмицата с Нина Изи, заедно с разговор, който имахме с Машт. Така че това е, което мога да кажа за сега. Чао, чао, хубава, спокойна вечер, ще се видим утре. Чао! Здравейте, драги зрители! Това е седмица на Нина и Зи, ама нито Нина, нито Зи. За пръв път мисля, че в историята въобще на медиите и на телевизиите, на каквото и ще да бъде, има двама гости. Водещ няма, макар че с Юри бяхме поканени като гости. В момента двамата с него ще бъдем водещи, а водещия го нема. И сега ще я караме по наша преценка. Толкова много неща има да се обсъждат от това, което се случва в нашата държава, че просто направо ме е срам. Ако едно време си мислехме, че не можем да догониме Бойко Борисов и да му смогнем на глупостите, които прави, аз честно казвам, вече съм дигнал ръце от сегашното управление. Всеки ден, може би по няколко изцепки, по няколко глупости, по няколко... Да не казвам такива неща в ефир, ни представят, където ние няма как да им смогнем и да ги обсъдим. Но, мисля, че едно от най-важните неща към момента от това, което се случва, е паметниците, историята ни, миналото ни, кои го отричат, кои го защитават, кой с какви мотиви, кой с какви аргументи, но махнаха паметника на Съветската армия. Нещо, което бих казал, че много, много, много голяма част от софиянци бяха против, и не само софиянци. Уж да го ремонтират. Сега ще видим как ще го ремонтират. Сега обаче са тегли мерники на Альоша. Паметника на Альоша в Пловдив. Мисля, че пък забравих да ви представя кой ще моят гост, където аз съм у гост на него и той на мене. Абе, не знам. Юри Иванов. Познавате го много добре. С него мисля да обсъдим първо точно тази тема. Паметника на Альоша в Пловдив. Ти мисля, че беше от Пловдив, нали? Да. А, сега ми кажи. Вие там комбо пядете. Първо искам да кажа здравейте на зрителите и за много години, тъй като сме за първи път в ефира. Аз така лично, ли беше? Да, за много години хорца. 24. Съжалявам наистина, че Нина я няма. Но не съжалявай, виж колко ни е да, добре така. Но пък се радвам, че така успя да нас събере отново двамата. Между другото, не знам дали знаеш, днеска правим една година, откакто за първи път бяхме на гости при Нина. Точно преди една година, за първи път тя насрещна и на запозна. Само не първи, както бившите ми жени. Не, не, не. Помниш ли, кога се оженихме? Отде да помнят, само това ми е в главата. Друго искам да кажа, че това явно е една добра традиция, която да се надяваме да сме живи и здрави и да си я празнуваме много пъти. С тебе винаги е било забавно и тук зад кулисите на предаването. Винаги ми било удоволствие да гостувам на нея, когато тя си бил и ти. Да, от Пловдив съм по принцип. Не съм пловдивчанин. Баща ми е пловдивчанин. По стечение на обстоятелствата... Значи, така... мен баща ми е сириец, лека му просто. Значи, аз не съм сириец, нали? Всеки се самоопределя, така да се каже. Аз затова се самоопределям българин. Точно така. Важното е как се чувстваш. Но идеята е следната, тъй като... родът на баща ми е бил и е живял в центъра на Пловдив. Аз съм така попил някои от нещата на пловдивския дух. И това, което се случва с Альоша, за мен е абсолютно първо исторически погледнато този паметник като град, който Пловдив е много древен град. Предполагам, знаеш, той е един от най-старите живи градове, не случайно е бил културна столица на Европа. И това е безумието, че в културна столица на Европа ти искаш да бутнеш
културен паметник. Сега, пак, както ти каза, това нещо идва от ППДБ, от тази общински съветник от тази група, което според мен показва, че този човек не е закърмен с духа на Пловдив или той е от така наречените нови пловдивчани. Пловдивчани в повече ни идват такива хора. Това са един тип много интересни хора, които те дори не могат и да говорят. Те са свикнали на едни такива ръч, гъч, нали се сещаш там по селско-стопанските обори. И обичат да попържват домашните си животни и те си мислят, че така като влезат в един град, който е с над 5000 история. А то откъде е то? Еми, от околностите на града 15 км, така се каже. Но да, положението е много зле. Положението на тази партия, виждаш и в национално ниво, те са събрали точно такъв тип представители на... Отзад кравите един вод. Да, агробизнеса, да кажем. Аз не искам да обиждам... Не, въобще не става дума тук да обиждам... Да, тук става въпрос менталността. Нали? Да, конкретно. Мажоритарно, нека така. Модерно казано. Така, другото, което трябва да се знае, Пловдив е бил част от няколко империи. И то забележи кои световни империи. Римска империя. По стечение на обстоятелствата Византийска империя, въпреки че е източно Римска империя, но един път сме си били към истинския Рим, после сме били към Византия, после сме били към Османска империя. Не сме били към Османска империя. Не, били сме. Османската империя е факт. Сега, как ще го наричам? Не, само присъстваха. Те, добре. Били сме град на древните траки, които са основоположници, така да се каже, на гръцката култура. Били сме част от Македонската империя. Нали? Филип Македонски, той идва, превзема нашия град, побеждава хората, които са го държали и го прикръства, защото е егоцентрик, на Филипополис. Така става, да. Филипополис. Между другото, паметника на Филип Македонски, който е завоевател на град Пловдив, той не е дошъл с цветя и рози, сиди още в града. И няма пловдивчанин, който да е против този паметник, да си сиди там. Въпреки, че в едната ръка той държи тепетата на тепсия. Нали, символиката, дигнал победоносно ръката, венеца и държи тепетата на тепсия. Така че Пловдив е многовековен град. Аз бих казал, че Пловдив е нещо като Рим. Даже може би повече от Рим, защото той си има много преди Рим е съществувал. И бих казал, че Европа принадлежи на Пловдив. А не, че Пловдив принадлежи към Европа. Това е моето мнение. И когато едни хора, които не са възпитани в този дух, когато те не могат да промеят, че центъра на нашия град, централния площад, на който е пъпа на града, се казва Джумаята. Ама защо е Джумаята? А отдолу има римски стадион. Римски стадион. Един от най-големите колодруми, римски колодруми, който е извън столицата, извън Италия, древния Рим, е бил в град Пловдив. А този квартал се казва Джумаята. Чакай сега, Джумаята не е ли турското турско има? И почваш, джамията също си е една от най-добре поддържаните джамии. Това е знак, че както и в Пловдив, така и в София, така и във всеки един български град, хората могат да живеят заедно без значение от религия, без значение от принадлежност, без всяко значение. Добре, защо тия келеш... Келеш ли казах? Не, лапсус е това. Това лапсус, извинявай. Решиха, че ще ремонтират. Между другото, да те попитам един въпрос. 30 и кусор години, откакто се започна този преход, мина какви ли не правителства. То не беше БСП, то не беше Царя, то не беше Бойко Борисов, не беше той, ония Сулио, Пули, глупци. Изведнъж идват едни, които мразиха до ента степен всичко, що е руско, всичко, що е свързано с Съветския съюз, с Русия, с освобождението, с. И точно тя толкова много се загрижиха да ремонтират, нали, паметниците, точно тези паметници. Бойко Борисов не тръгна да ги ремонтира. Никой не намери пари да ги ремонтира. Ти откъде намериха пари? Да се загрижиха толкова много, че да, сега ще ви ремонтираме паметници, защото са много важни за вас. Ето това е... Как се прави ремонт на нещо, което го реже с флекс? Махни го това за... Виж, аз ще ти кажа моята лична теория. Ще поживеем и ще видим. Аз съм я казал много пъти. Интереса в София на съветския паметник е на базата на това къде е построена градинката. Тоест, градинката се намира на кръстовището на метрото. Тоест, за мен е лично като човек, който наблюдава чисто икономически нещата, това е най-хубавия парцел в момента в София. Там може спокойно да се издигне една огромна бизнес-града или търговски център, който да има топла връзка с метрото.
Но тази градинка не може да бъде освоена заради паметника, защото паметника се пази от ЮНЕСКО и там си има Съветския съюз, като държава победител си е подписала норми. Защо нарушихме ЮНЕСКО? Защо нарушихме договорностите с Руската федерация? Ето това ми е много чудно. Защо никой не пита тази, която даде тази наредба? Ти защо го наруши това? Какъв е мотива? Значи, ако отидеш, примерно речем ти в Пловдив, до нещо си общинско. Да речем, ако ще тротуар. Да. И махнеш две плочки. Ги разрушиш. Ти, ако трябваше дърво пак. Айде ми кажи, какво ще те прави общината? Ще те разколачи. Точно така. А тук идва някакъв си... Областен. Жена беше, нали? Да, но значи, да кажем... Тя се... Щях да кажа Келеш, ама не е Келеш, а Келешка. Която изведнъж решава на своя глава, без да има разрешително. Без да има някакво становище. Ма без нищо. И казва това нещо да се махне. И то кога? Посред нощи. Ало, прощавайте, ама нощният труд се заплаща. И ако през деня надницата на един работник, примерно да речем е 100 лева, би трябвало през нощта да му е 150-200. Значи тя е съгласна да плати и повече, само да го направи. Ама не тя. Тя коя е? Не тя. Съгласен е бизнесмена, който сиди зад нея. Този човек, който ще им опънича дърчето, след това ще им плати делата, след това ще я покровителства пред прокуратура, съдилища, тази жена да може да изчезне. И кой? Аз мисля, че тази жена... Ако щете ме наречете параноик, но аз имам чувство, че тази жена после, ако построят една сграда, която те ще го направят след 10 години, не веднага, ако построят... Някой дава ли гаранция, че тази женичка няма да осъмни с някакво хубаво офисче или партерче, или магазинче, или търговска площ, или няколко... Или. И защо да не го направи? Тя с някакъв хубав пост някъде си. Да, този бизнесмен, който има интерес към този имот, той ще им плати всичко на нея. Добре, а не забелязваш ли, че в рамките само на седмица, да речем две или нещо от този род, на колко паметници посегнаха? Това е по-големия проблем. Да, на граф Игнатиев ти представяш. И най-голямото безумие е, че те какво ли не говорят, че тези хора са българофоби, че са намразили и така нататък, и така нататък. А това са едни хора, напротив, които... сега ще кажа нещо. Тези хора обичаха България повече от тези, които в момента мразят Русия. Абсолютно. Ние сега в момента сме на годините, където Римската империя възпита хора, които са от завладяната територия, за да могат да изтезават собствените си хора по метод, без Римската империя да го прави това нещо. Така било с германци, с англичани, с всичките племена, които е превземала Римската империя, взимали са на богатите вождовете, децата са ги взимали в Рим, възпитавали са ги там и после са ги връщали, за да управляват. Защото немците са припознавали, че лидер им е тяхно момче, те са го взели, те го връщат. Но той идва с менталитета на Римската империя. И той е разрушавал цялото общество само и само за да накаже. И той е мразил собствения си народ повече, отколкото Римската империя. Ние сме точно в тези години. 25 години. Аз взимам годините след Виденов, защото за мен е последното правителство, което е избрано с... да кажем, енергията на хората беше Виденов. След Виденов върви неистов натиск срещу нашия народ да не откъснат от нашите корени. И това нещо се прави... И не само корени, корени и история. И корени и история, всичко това нещо. И това нещо... Другото, което е безумието за Алеша, само да се върна. Алеша, кое е интересното? Паметниците на Съветската армия, за разлика от всички източноевропейски държави, те не са построени в... смисъла на паметник. Ние не почитаме паметта на съветски войник, който е загинал. По исторически данни няма загинал съветски войник, който е превзел България. Те на 5 септември обявяват война на България, на 9 септември армията минава на Тагадък с цветя и рози, стига до София. Софийските партизански отряди слизат в България и взимат властта. Няма един загинал съветски войник в България. Тоест, тези паметници са построени в чест на памет на българската борба за антифашизъм и съветската дружба, защото това е била тогава идеята, която е победила антифашизма. И е имало над 10 000 българи антифашисти. 10 000 българи антифашисти. Това са по-скоро паметници, които са символ на тези хора. А не са символ на паднал войник, съветски войник, загинал в България. Това е абсолютният прецедент в цялата Източна Европа. И това е хубаво нашите управници да го знаят. Няма загинал съветски войник. Какво са нашите управници? Нашите управници са посолството. А,
Посолството трябва да го проумее това нещо. Защото това не можеш... Искаш да ти припомна нещо. Ирак, Сирия, да. Либия. Нали, поне доста съм запознат с тези държави. Имаше едни групировки, които посегнаха точно над паметниците. Откъде бяха създадени тези групировки? Те, айде да, да ни кажем създадени, а бяха префинансирани, защото реално те не, си създадени, бяха... Дори създадени. Да, окей. Okay, да... Ако помниш, дори Ал-Кайда. Ал-Кайда е създаден от щатите. По принцип, да, ама той е друг, дълго, както и да е. Нещо, макар да, да е дълго... Да кажем така е, да. Макар благодарение да е дълго, на САЩ те набраха тази така. Сила, факт. И този метод за ликвидиране на паметници, този вандализъм, за премахване на паметници, за оскърняването им, всичко това, изглежда източника е един, да. Защото се прави по същия начин. Да. Така. Следователно, това не е решение на нашите управници, истинските тия, които нали, са не. В парламентите. Това е наредено от едно посолство. Сега ще ти кажа нещо. Ние казано. Да, това ние го направихме в Ирак, в Сирия, в Либия и в другите арабски държави. По същия метод искаме да ги премахнем. В Източна Европа. Малюля и Седная в Сирия. Тези свещени за християнството паметници, които са на да не кажа на колко хиляди години назад. Лицата на Буда. С чукове. Лицата на Буда в Афганистан. Да. Тоест да се премахнат по начин, където няма възвръщаемост. Паметника на съветската армия, поне така се казва, нали? Да. Както ти много добре го обясни, що за паметник е това и какво символизира. Как го махнаха? Айде, не точно с чукове, но с флекс. Флекса. Айде ми покажете къде по света паметник се премахва с флекс. Няма такова нещо. Премахнато е с флекс, за да не може след това посмъртно да се възстанови. Не може, да. Но тук също искам и да ти отворя една, то не толкова тема, колкото да ги обвържеме нещата. България през Втората световна война в началото на коя страна беше? На фашистите. На фашистите. Така. И изведнъж какво стана? Обърна и взе правилната страна. Т.е. мина на страната на Съветския съюз, тогава на Русия. Имам чувство, че историята се повтаря. В момента сме в грешната посока, т.е. на грешните релси. И всеки път, значи... Ние винаги така почваме. Първо сме на грешните релси, след което се осъзнаваме и минаваме на правилните релси. Колко пъти минахме на правилните релси, т.е. релсите на Русия? Има, няма през някое друго десетилетие и Русия дойде и казва, ай, стига, бе, мамка умръсна, човек нали сгази веднъж лука, сгреши веднъж, ама всеки път и всеки път ни спасява. Било то от фашисти, било то от американци, било то от не знам си какво си, било то от турци. Най-накрая задеме да мирнеме малко. Веднъж, поне в живота си, при промяната на някакъв режим, да стъпиме на правилните релси. Още от началото. България има, знаеш ли, виж, аз не случайно защото много само път... Тук искам да ти го допълня, защото когато САЩ и Великобритания изравниха с земята София, Драгоман... 15 000 домове са разрушили. 15 000 домове. 15 000 сгради. Айде, не домове, защото са били... Сграда, всяка, да. 15 000 сгради в София са разрушили. Еми, направете си сметка, че когато на времето, през Втората световна война, ония идиоти от зад океана и зад морето, островчетата и така нататък, разрушиха толкова голяма част от България и най-вече от столицата на България. И където Черчил беше казал, че иска да превърне София в... Руини? В поле за картофи. Да. Разберете го, че тези хора никога няма да се променят. Каквито са били преди, по време на Втората световна война, и преди и след, такива ще си останат. Доколкото Русия, или по едно време Съветския съюз, какъвто беше и той такъв си остане. Той никога няма да загърби България, никога няма да обърне гръб на България, защото значи, да, това са някакви управници, които в момента са да ти слушат онова посолство. Ще дойде ден, все пак не ми се иска да се молиме ние на Русия да дойде да ни спасява, но те знаят кога точно да се намесят. Ами, виж, най-интересното, което можем да кажем също в цялата светлина на това нещо. Ако ние не беше Съветския съюз, Пловдив в момента щеше да е гръцки град, според исканията на Англия и щатите. Защото да. Репарациите са включвали да дадем територия от България на Гърция за окупирането на нашите си земи. И в общи линии България, като държава, която загубва Втората световна война, точно защото народа ни е бил
проруски и партизанското движение в България не е било като примерно в Сърбия. Да кажем, партизанското движение в Сърбия било финансирано от Англия, Щатите и така нататък. Партизанското движение в България било народа, защото е бил с добри отношения към Съветския съюз. Той ги е припознавал като първоприемник на Русия, която освободил. И тук е било на идеологическа. И именно за това Сталин го е застанал и е казал: България, ние пипате. И България излиза от тази война, хайде не като победител, но заради българския народник... Като косъм от тесто. Точно. И репарациите, които ние ги плащаме, накарат да плащаме по-малко репарации в нетна стойност, отколкото през Първата световна война, въпреки че инфлацията била по-голяма. И България, Гърция се отказва, защото сме ни трябвали да им даваме храни и такива неща. Гърците се отказват от репарациите си, само защото с 60-те години там постига Тодор Живков добри са... Байтошо, ами комунистическия режим в България постига добри споразумения с гърците и решават, че било какво от било и край. Това е великата политика. Да излезеш, както ти казваш, сух от мокрото. И аз, ето тук в момента, точно това са чуда на нашите политици. Сух от мокро, не знам как ще излезеш. Но виж, косъм от тесто може да излезеш. Да, косъм от тесто, окей. Това, което в момента имахме като уникален шанс. Скараха се Русия с Украина. Ти трябваше да видиш голямата дълбочината на разработката на ЦРУ, която върви от нулевите години в Украина. И ти трябваше да проумееш, че това е много по-голям конфликт, който излиза след границите. Трябваше да проумееш, някой да ти го каже. Ако не, ще трябваше да гледаш българи като мене, където аз обявявам, че това нещо е вследствие на разговорите на Тръмп с Путин, после, защото много забравихме, бързо забравихме това, как един държавен съветник по национална сигурност, Болтън, беше в Русия и Путин го пита: можеш ли да ми кажеш документа, който ми донесе, защото вашия герб е с маслинови клонки, орела и в другата му страна са стрелите. Какво пише на тези документи? Стрели или клонки носиш за мир? Тогава те тръгнаха да правят новото преразпределение на европейската сигурност. И нашите политици трябваше да са наясно, че този конфликт е вследствие на това преразпределение. И ние да кажем: а, тук не се бият украинците с руснаците, тук е нещо по-голямо. Ми ние, чакай да кажем, в светлината, що стана на 29 февруари цялата патаклама, 26 и 29, трябваше да кажем, в светлината на идващия 3 март, ние не можем да вземем отношение по тези два братски народа, защото и двата са ни помагали. Ние искаме да останем неутрални и искаме България от тук нататък да се приема с специален статут по мнение за Русия и Украина. И си излизаш неутралитетче. Нещо като кажеш: ако искат да дойдат да говорят в България, София ще ги приеме и двете държави да си говорят за мирни преговори. Ние не можем. Взимаш, ликувай ги, прави това правилно. Тихо им, нека да се карат. Какво става? Лека по лека европейците. Немският финансов министър онзи ден казва: ние без руски газ не можем. Тя го знаеха още от началото. Да, ама той го казва. Той си го признава. Защо американците удариха Северен поток? Защото и американците знаят, че Европа, най-вече Германия, като най-силната економика в Европейския съюз, че без руски газ не може. Български... Азербайджански, какъвто ще да е? Не е това. Не е това. Другият голям филм. Българското правителство не си ли направи сметка, че българската икономика, най-големият му външен партньор от Европейския съюз и Германия. Не си ние помисли. Като ударат Германия, ти какво ще стане с твоята икономика? Естествено, че и твоята икономика ще почне да се руши. Фирмите цунами. Да. И ти... Като удари в Германия и като тръгне тази голяма вълна, значи, какъв ти беше хода? А ние, каква ни е икономиката? Дотирана. Нашата е дотирана напълно. И си представи, ако отражението на, върху германската икономика, като стигне до нас и като ни удари още повече, ние докъде ще докараме? До путане на паметници, защото не можем да направим никаква политика. Защото нашето правителство не може да предложи никаква реална политика и може само да наклажда омраза между хората, за да не се обърнете. Чак, сега тук бъркаш нещо. Пичове, какво става? Значи, американското посолство не може да предложи на България някаква... Окей, съгласен съм и с това. Но говорим за нашето правителство в момента. Ма нямаме нашия човек. Окей, американското правителство, което управлява България, с глобката, която управлява България под давление на под менторството над... Добре, и така може да го завъртим. Въпросът е, че тези хора не могат да предложат реална политика за България. Ние нямаме реална политика. Тегляте заеми, заеми за пенсии, 40 милиарда.
Айде! Веткам, нали, на времето бяхме против плановата икономика. Да. Нали, трябваше да минем към тая пазарната. Не, напротив, ние и сега сме в планова икономика. Така хубаво са ни планирали какво точно и как да го направим, да, че да разрушат България. Абсолютно. Ма те разрушиха Европейския съюз. А България трябваше да иди да си има тайни преговори, айде не тайни преговори, да си има не много явни преговори, да си идат българи, да си идим при Германия, да говорим с германците и да кажем, слушайте, момчета, такива... ваша ва ударат, това ще рефлектира върху нас. Такива дипломати кажете ни ние, като малките втъча, с какво да ви подкрепяме? И сега щяхме да сме България, Унгария, Словакия, чехите също щяха да дойдат. Ние нямаше да взимаме страната на нито един, обаче щяхме да пречим, да ни рушат Германия. Защото те разрушиха Германия, разрушиха и целия Европейския съюз, разрушиха и нас. Сега, обаче, Юри, време мисля, че да включим един много готин човек, каза се Любомир Данков, който поде една инициатива за премахването на ония паметник на уния, където ни бомбардираха. Е, да си го кажем, паметника на американските летци, който се намира в София, точно до американското посолство. Да искам да се чуем с него и да обсъдим пак така да продължим темата паметници. Любо, не знам дали ни чуваш. Да, здравей, здравей. Здравей. Извинявай, че аз директно минавам на ти, ама аз съм малко така по-особен. Нормално. Любо, колко души те подкрепят в тази инициатива да бъде премахнат паметника на американските летци? Защото за мен това не са летци, това са убийци. Когато тръгваш да бомбардираш даден град, населено място, където живеят цивилни граждани, дори да, летец си, все едно ще да кажеш шофьор на кола. Нали? Но ако си тръгнал с тази кола да убиваш, това означава, че ти си убиец, ти не си шофьор. Това аз не ги считам за лице, ами е ни убийци. Или да, ако трябва да се насочим към дефиницията за тероризма, една от най-известните дефиниции е действия, които са насочени към причиняване на смърт или телесни повреди на цивилни лица, а не на воюващи, с цел да се сплаши населението или да се предизвика правителство или международна организация да направи или да не направи нещо. Тоест, това, което те са правили, е на 100% влиза в тази дефиниция. Сега, разбира се, това се води за военно престъпление, но то е същото на практика. Но то е същата работа. Да, същото е. То си е престъпление, па дали ще е военно, дали ще е цивилно, дали ще е гражданско. Да, да. Абсолютно без значение. Да, да, да. А добре, кога мислиш един вид да го направим, защото аз бих се включил в една такава инициатива? Кога мислиш да ходим да го махаме или да предизвикаме така, че да го премахнат? Значи, ние преди около седмица направихме една акция. Това беше на 10-ти, не, на 13-ти беше, там 13-ти. И връчихме в посолството едно писмо, с което така най-любезно ги молим да си преместят паметника зад оградата, така че да не се вижда. Това си е техен паметник. Това наистина е на тяхна територия, но те не са оградили. Той се вижда от улицата. А те имат ли разрешение за този паметник да бъде инсталиран точно там? Имаш ли представа? Няма представа. Аз предполагам, че да, защото у нас много лесно се прави. Защото вероятно да. Може и да нямат разрешение, но американците правят в България това, което си искат. Без значение дали им е разрешено или не. Да, да, да. Та мисля да погледнем и да потърсим дали наистина този паметник е узаконен, както се казва, или не? Да, и сега още съвсем скоро научих, че на 27-ми събота в 2 часа ще има нова акция. Вече хората организират. Така че може да поканим всички граждани на София, които са против този паметник, да се съберем в събота. Къде пак? Пред паметника на американските убийци? Да. На американските терористи, да. Добре, ми ето призваваме всички зрители и не само, нека да препредават на свои приятели, на близки, на познати, на привърженици, на последователи, на който ще даде. 27-ми. Колко часа каза? 14 часа пред посолството, да. 27-ми, 14 часа пред посолството, което ни управлява.
и управлява цялата ни държава. Да ходим да се опитаме да ги предизвикаме да си махнат този буклук и това чучело от предпосолството. Добре, Любо, много ти благодаря все пак за това включване. И аз благодаря. Важното, че успяхме да съобщим на зрителите и на всички и да споделим с тях, че сме си навили на пръста да премахнем чучелото, което е предпосолството. Да, благодаря за това съдействие. А, няма за какво. Такива неща давай, ние сме за. А и надявам се, ще присъствам там. Добре, ще се. Тогава е на 27. Добре, добре, Любо. Благодаря ти много за сега. Мач, аз да те питам нещо, тъй като... Чакай сега, ти ли си водещ или аз? Айде, питай. Поемам роля, да. Подай ми листа на водещ. Не, в кръга не шега. 50 на 50, нали? Не, няма 50%, ти ще водиш 50% аз. Човека каза, нали, беззаконие, озаконяване, ти му казваш. Интересно ми е, тъй като ти така доста добре се справиш с Фейсбук и подхвърляш най-различни интересни неща, аз пък искам да те питам, тъй като не съм много запознат, за казуса, как да го кажем, за тази велика конституционна съдийка, която иска да ни... която Юри... иска да ни назначат, дори... Жена не ме е мъчила така. Не, приеми го в кръга на шегата, деца казва. Цялото ли правителство е в кръга на шегата? Да. Какво ти е мнението за... къде си? Да, за къде си, изобщо за новите кадри, които избуиха и които искат да нахлуят. Юри, за пореден път пак ме фаща тази носталгия към уния времена преди 89-та година, когато наистина хората, които се назначаваха на дадени постове, това бяха хора наистина, които заслужаваха тези постове. Да, че имаше връзки, имаше, но те бяха минимални и те бяха в някакви такива... Между тях си събориха връзките. По заводите, нали, кой да бъде директор, па кой да бъде заместникъм, по кой да му бъде секретарката, па дали тая е по-хубав, дали другата е с по-голям балкон и така нататък. Повече специализация, специализация и стаж. Зависиш. Да. Да, имаше, които пък харесваха други неща. Както и да е. Абе, хора, разберете го, има особено за такива места, за такива постове, като конституционен съдия. Това не е просто да отидеш да вземеш, както бате Бойко, на времето беше взел една министърка от някаква бензиностанция там в Велико Търново. Да. Еми, така ли се избираме ние? Просто защото сме решили, кой да избереме? Де си? Я се пробвай ти. Тук пък друго може да се попитаме, дали Бойко Борисов, или въобще партията на ГЕРБ, избутаха Деси Атанасова към Конституционния съд за това, че един вид просто да е премахнат, т.е. да не е вече вътре в самото ГЕРБ като ГЕРБ, да отиде някъде другаде, за да може да им върши или да им прикрива, защото той едното и другото, нали, те са съпоставими, какви не техни съгрешения из България и въобще из закона. Не е нормално. Човек, който той едва ли въобще познава конституционния съд. Но тя каза, че участва в създаването на много закони и много законови инициативи. Нали така го каза? Аз може и да се бъркам. По памет само я цитирам. Тя била специалист, защото била много законни проекти, е била предоставила в Народното събрание, значи, участвала в изготвянето. На колко жени съм помагал, не точно в самото раждане, нали? Нито в правенето на децата, но един вид, нали, ако има нужда от нещо, да й помогна, да я закарам, примерно, да чеме до болница, до преглед, до консултации. Нали? И аз съм участвал, нали, в това да се появи, да се пръкне дадено човече. Но това не означава, че аз съм го направил. Това не означава, че аз съм баща. Това не означава, че аз трябва да го гледам. Това не означава, че аз разбирам от хирургия, нали, от болестите. Не, просто помагал съм. Сега, тя, че е помагала тук таме, може би е носила, нали, от тази папка е взела от ГЕРБ, отишла до Конституционния съд, подала някаква жалба или нещо. Това означава, че седно час, където колко работа съм имал с полицаите, да кажа, аз сега ще стана министър на вътрешните работи. Да, казвал съм го, защото наистина усещам до някаква степен, че мога да го ръководя. Но това не ме прави, че полицай, нито ме прави министър на вътрешните работи. Како да си седи си на мястото, там където ти е мястото в партията ГЕРБ, и аз ако съм на едно място, аз ще откажа. Да. И аз също мисля, че тя... Аз... Това е достойнство. Значи ти да влезеш там, където не ти е мястото, между... и дори да се радваш, нали, и дори да говориш глупости, как, нали, то за мен е това
Конституционния съд. Боже господи, аз съм се родила там. Между другото, аз мисля, че тя с... Ако откаже, чисто човешки го говоря, ако откаже, тя ще сложи всичко лошо, което сътвори тя и глупостите, които не говори, ще го изтри. 50% ще го изтрие. 50%? Да, да. Защото тя спокойно може да излезе. Аз не се чувствам, благодаря подготвена, на партията, да. Така и така, силата ми е друга и край. Но аз си мисля наистина и за нещо друго, че според мен Бойко Борисов започва да се подготвя да управлява самостоятелно. Тоест... Той се опитва отдавна, сега мисля, че пак е засилил това си желание. Точно това искам да кажа. Тоест, видя ги, че те са доста меки във всякакъв смисъл. Само да не ме приемат в другия мекия смисъл, че са меки. И според мен той реши да... затова слага такова острие. Аз така го разбирам. Възможно, ако си спомниш на времето, където той каза, че... сега, дали той беше някой от ГЕРБ, нали, че Бойко Борисов се върне на бял кон. Да. Да, до някаква степен белия кон го нема. Ама гарешест. Нали, уж върна се до някаква степен, ама без кон. Без кон. И сега може би е решил, нали, или е купил кон, и иска, нали, бял кон лека полека да се върне. А ти като каза, някой каза, а ти спомняш ли си Ицто Штурмовака? Ицо морския пехотинец, дето скача на един бряг. Оня с това... Да. Така? Пръста, дето се е в носа. Да мога да го е фанал добре кадъра. Спомняш ли си го то... Ако си повтори, дайте кадъра. Не, стига. Това ми от годините, когато слушах рок. Нали знаеш, Леви, той така обичаше. Та, лека му пръст. Та, Ицо, спомняш ли си какви ги говори? Това беше... Преди... 2020 година. Да. Какво каза тогава за деската? Не знам. Не знам, аз за теб да питам, защото ти ще го кажеш по-добре. Аз... Еми, спомни си, че тогава това я нарича Калинка. Да. Само тук преди, може би седмица или някой ден ли беше нещо второ. Да. От Калинка я превърнали, каза за нея, че тя е пример за професионализъм. Значи, представете си, драги зрители, хващате едното, Калинката, и, така се каже, пример за професионализъм. И като ги сглобиш... Професионална Калинка. Чак, са, вече в момента тук думата винаги е сглобка. Да. Като сглобка. Направиш тази сглобка между Калинка и... професионалист. Професионализъм. И имам чувство, че такива ни управляват. Калинки, професионални Калинки. А! Е, това е. Виж, докъв хубав извод достигнахме. Когато човек мисли, мали, докъде може да я докара. Да, интересни неща се случват в нашата държава. Не знам, не знам. Аз... Искаш ли да отделим малко време за чужбината? Защото не знам, аз ти го казах и още в началото, както и на зрителите, не можем да измогнем на ти управляващи от проблеми. Всеки ден, като ти сервират 10, ма ти докато напишеш 5 приказки за едното, те се появили още 5. Е, прощавайте, аз няма да ви работя безплатно. Извинявам се. Цел ден, как си казваш, таркам на... Така го мисля. Аз дори малко намалих и публикациите ми в Фейс, защото... Не мога смогнем. Сега все пак трябва да остави и други хорите да коментират. Кажи, какво става в Германия? Защото преди малко каза точно Германия. В Германия протести. Много протести, които ни се дават по нашите официални медии. Аз, знаеш, че имам една платформа в YouTube Време напред. Опитвам се да правя нещо като новини, да запознавам зрителите за интересни неща, които се случват в света. Много сериозни протести към фермерите, които показаха кадри, няма начин да ни покажат нашите медии, но делиха малко. Към фермерите се присъединиха и строителите, тъй като строителният бранш е в страшна рецесия. А набързо един въпрос, докато ги обясняваш тези. Преди 89-та година германците как живееха? Добре. И двете Германии живяха добре. Нещо му учудва. Хем точно тези западни страни, като Германия, като САЩ, като Великобритания, като Франция и те, помни, увещавах как сега, напротив, нали, дори соцлагера, не знам вече като стане всичко глобализация и не знам си какво, ще живеят всички много добре. Преди 89-та година протести на Запад почти нямаше. Особено пък такива. Да, нали, такъв тип. Фермери, строители. Абе имаше, ама ние не сме ги виждали, защото бяха нямаше, малко. Да. Почти нямаше. Да. Това се случва понякога в годината 2-3 пъти. Ако на времето германеца преди 89-та година може и си позволяваше, в момента в който там на колата минат някакви километри или гаранции и тепло, то отива и връща и си взима чисто новия модел. Пералня, като и приключи гаранцията, макар и работеща,
Той оставаше отпред пред блока си там, пред къщата си, на тротуара, в точно определен ден. Минаваха едни там от общината и ги маха. А той през това време си е купил последния модел, чисто нова, еди кова си правня. Това нещо вече германци не може да го позволи. Не може. И ако на времето е получавал хикс, т.е. еди колко си хиляди марки на месец, да, сега може би получава толкова евро като заплата, но тя вече не е достатъчна. Стойността не е същата. Тя, за това се казва брутен вътрешен продукт по паритет на покупателна способност. Така. Тоест, ти може да получаваш много пари, обаче тези пари да не си купиш нищо, да не можеш, както примерно са аржентинците. И от друга страна, може да си примерно, да кажем примерно, както в момента говорят глупости, нали, за Русия. Русанците получават и ни огромни напечатани пари, обаче за сметка на това стойността на живота им е в пъти по-евтина от европейския. И примерно техните доходи между 700 до 1000 евро наши пари, при тях са много по-добре, отколкото в момента в България същата сума. Между 700... Това говорим сега по време на санкциите, нали? Да, по време на санкции. И по време на санкции. Абе, турете ли някакви санкции, бе, да му се ми стига стени глозгали като... Те нас остави. Ами те служиха толкова много санкции, че те пазехата пораснаха с 3,6% руснаците. Докато американците са... американци, извинявам се. Немците са на минус. Знам. Те не можаха да пораснат. Затова има една молба към тия посолства. Да. Турете някакви санкции на България. Не, моля не. Моля ви, смилете се. Аз друго им предлагам. Да махнат санкциите на Русия да стане бедна. Защото те като им махнат санкциите... Чак, те чак толкова багаж нямат. Като махнат санкциите, руснаците ще тръгнат пак да изнасят. Те не са по махане на санкции. Те са по това да налагат санкции. Виж, 90-те години Джордж Буш старши стаеш показва. Велик лав. Джордж Буш старши. Той от старата школа, той който се е борил в Съветския съюз. Най-голямата грешка ни е, че ние не решихме да платим на всеки руснак по $1000 на месец да му плащаме да не работи. Тя вика, нямаше да се мръднат, вика. И ние щяхме да им ползваме, вика, цялото богатство. Не, бе, ужасно. Защото, честно казвам, мен, разбира се, най-много ме боли за българите, за България, но тъй като сме по принуда и към част от Европейския съюз, не ми става жало дори за целия Европейски съюз. Тези хора, които живееха толкова хубаво, толкова добре, и във Франция, и в Германия, и в Великобритания, и където, нали, българин винаги е остава с тази мечта, ох, ако мога да отида до Германия, или до Великобритания, или до Щатите, там да работя. Ей, като отидеш, е по-голем праз. Ти там си работник, ти там си общ работник. Малко ще да имаш 15 дипломи. Там те третират като общ работник. Камъка се тежи на мястото, както каза на времето и Джоко Росич. Точно така, да. Нали, че всички, нали, излитат вече на края на есента, птички, глупостите. Единството птиченце, което остава, кое е връбченцето. И то се е родило. Да, то се е родило в България и него не го интересува дали ще е зима, дали ще е лети. То тук иска да умре. Затова не бягайте никъде в чужбина. Там не е по-добре. Направете България по-добра. Така е. Защото вие отивате, работите, правите, струвате и подкрепите тяхната икономика. Правите техния живот много по-добър. Но не правите нашия. Не нашия. Живота на децата ви. Живота на внуците ви. И нещо друго има. Отказът ти да гласуваш прави държавата ти да затъва. Това е също елемент от всичко това. Това изборите са решени. Те, че са решени, решени са. Това всички го знаем. Но те са решени с една формула. Ти, ако не гласуваш, ще бъдат резултатите такива. Да. Това е формулата. Да, решени са. Когато... Но когато ти гласуваш, им нарушаваш на тях формулата. Когато има голяма политическа чувствителност на масата, примерно имаш 90 няколко процента от народа гласува, това означава, че народа е политически ангажиран. Абсолютно. И ти няма да позволи на елита да прави каквото си иска. Защото той казва, те хора се интересуват. Те са ми повярвали. А сега елита го избират по втория начин. И много изобщо не го интересува за народа. И това, което говорим. В момента тях не ги интересува изобщо да управляват България. Продават русофобия, разделят обществото. Защо? За да освоят помощите от Европейския съюз, в коя фирма да влеят парите. Наша, ваша и така нататък. Това е сглобката. Това е сглобката. Само, че това нещо ще си има цена. Те няма да е сега. Ще платим още малко да изчистим фронта на Украина, деца казва. И нещата ще си дойдат на място. И затова дадох и този пример с щатите, Втората световна война с щатите, Великобритания, след това Русия. Да, все някой ден, нали, българин, не знам,
търпелив ли е, какъв, не мога да го определя. Или може би една сглобка от всичко това. Чакаме, чакаме, чакаме и най-накрая идва оня ден, Спасов ден, където нещата се оправят. Но защо трябва да търпим всичко това? Защо трябва да караме децата си, внуците си, или да бягат в чужбина, или да живеят в мизерия, или, или... Дайте, значи, ако искате да му оправите живота на детето си или на внука си, вие трябва да дадете нещо. Това е все едно, че да събереш парички, за да му купиш, приначеме, апартамент. Да кажеш, ето аз цял живот ще събирам, за да му купя апартамент. Ма добре бе, цял живот работи така, че някой ден сина ти, или там внукът ти, който ще да е, да живее нормално. Защото един апартамент значи да живее нормално. Ми, погледи ги нещата малко така по-мащабно. Юри, гледам там един часовник, показва 6 без канче. А това канче е много малко. Много ти, много бързо върви времето с тебе. Факт. Миналия път също, като бяхме с тебе гости. Тогава на Нина, нали? Сега пък така не разбрах, аз ли ти бях гост, ти ли ми беше гост. Нинче, мисля, че много добре се справихме. От сега ти го казвам. Разбира се, това ще го забележиш в лайковете. Стига с тия лайкове. В харесванията. Харесванията, лайкове. Да. На баба ти трънкините, лайкове. Та, надявам се всички зрители, това, което направихме с Юри, да ви е харесало. Не успяхме, разбира се, да коментираме всичките буклуци и грехове на нашите управляващи. Но човек трябва да се доволен и от малкото. Ако искаш набързо да ти кажа един майтап. Казвай. Така, имаме секунди, може би. Мъж се обажда на тъщата. Вика, бе, да те питам един въпрос. Да, кажи, човек не трябва ли да се радва на малките неща? Разбира се. Вика, айде, може да се звъни на дъщеря ти и го кажи същото нещо и го обясни, че трябва да се радва и на малките неща. Не знам дали ме разбра за кой да реч. Заплатата му е малка. Имаш винаги има две заплати. Да, точно така. Драги зрители, много ви благодаря и живот и здраве, пак се видим.